Левон Хампарцумян ни е на гости. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Здравейте. Имаме много въпроси все така за офшорките. Вчера Делян Пеевски беше извикан в ДАНС. Очевидно заради включването му и в изтичането на името му информация за офшорки през Пандора Papers. Чака се така нареченото второ име, свързан с политиката, което все още не е излязло, но може би ще излязат и други български лица, български граждани. Имаме още доста въпроси за офшорките. Например, задължително ли това господин Хампарцумян, имайки предвид ниските данъци тук, означава, че някой иска да скрие произхода, че това са престъпни пари или не е така? Не е задължително. Първо да имаш, най-важното е да кажем, да имаш офшорна регистрация. Не е незаконно. Нито пък е осъдително от етични съображения. Сега, кой как използва тази регистрация, вече е друг въпрос. Там може да разсърдите тъщата, но може да разсърдите и службите, и данъчните. Зависи как са структурирани нещата. Така че само по себе си това, че някой има офшорна регистрация, не е укоримо, осъдително или етично. Дайте пример, защо някой би искал да скрие парите си, които по легален и честен път е спечелил, декларирал ги е, т.е. нашата банкова система е наясно с произхода на парите. Защо ще ги прехвърли там? Един куп случай. Може да иска да ги скрие от жена си, защото е в една стъпка до развода и има ново гадже или нещо такова, или живее в държава, където се случват неща като 8-те джуджета, и джуджетата малко по-трудно стигат до тези слънчеви острови. Да не ти от джуджет... Да си ги защитиш парите. Да си защити парите. Или по някакъв друг начин, ако е някакъв голям индустриален проект, където е, примерно, joint venture, в който, добре, България данъци са ниски, но другите участници идват от държавите, които са високи. Така че, за да се изравнат нещата, отиват в една офшорна регистрация, правят там joint venture и плащат там данъци. Има нещо, което големите корпорации правят, което се нарича трансферно ценообразуване, transfer pricing, което събират от глобална операция, събират парите си там, счетоводно, където биха платили най-нисък данък. Това се казва и данъчна оптимизация. Това са легалните случаи. Ако обаче говорим за пари от корупция, за пари от дрога, за пари от, нелегална търговия с... Когато говорим за мръсни пари, когато става дума за пари в куфърче, тогава има ли как те да се проследят, така че да е ясно за какво става въпрос? Как да различим този, дето крие пари от жена си, от този, който крие пари от държавата, че е корумпиран, например? Да. Вижте, може би най-простото нещо е, ако един човек цял живот е бил на държавна служба и изведнъж се събужда като необяснимо богат, с неща, които изглеждат легални, просто... Може пък да нещо да е станало, нали, да е измислил бизнес схема или нещо друго. Но в повече случаи не е така и затова съществуват данъчни, финансово разузнаване, всяка вид служби, Джеймс Бондове и така нататък, които това им е работата, да кажат, бе, моето момче или момиче, как стана така? Стига да са работещи. Същевременно, не забравяйте, крадените пари тичат по-бързо от преследвачите, защото крадените пари тичат по най-правия път, много бързо, а преследвачите трябва да използват законови средства. Кажете ми, как едни пари, както Мира каза, в куфърче, да речем, те по никакъв начин не могат да влязат легално от трудов договор и така нататък, някой може да ги прехвърли в офшорно дружество. Чисто физически тези пари, ако са 1 милион в куфърче, как могат да стигнат до офшорна сметка? Трябва да намери достоверна хипотеза да оправдае вливането на тези пари в финансовата система на света. Той трябва предварително да ги е изправ. Още преди да се заминали за... Нека да кажем така, това, което беше възможно 90-те, което е било възможно 80-те, 90-те години, първите 10 години на 20 век, вече е невъзможно.
трябва ли да вляза в банка, да речем в българска банка, да оправдая вкарването, нареждам, вкарвам пари, с какъв произход пиша? Трябва да се декларира произхода, след това банката трябва да се убеди, че тази декларация изглежда достоверна. А влязат ли веднъж в банка, няма никакъв проблем да отидат към офшорка, нали? Не би трябвало да има проблем, но разбира се, има един куп процедури, плюс това има списъци, които дават възможност да се проследят, примерно, имена на някои нежелани компании или личности, санкционни списъци, други неща. Тоест всичките тези работи включват процедури, които се трябва да изучиш клиента си. Кое е най-лесно? Пари в брой, как да се озоват най-лесно? Честно да ви кажа, аз не съм точно специалист по легализирането на пари в брой, но ако изключим тази фаза до събирането им в куфарчета, след това вкарването им в банка не става все по-трудно, заради споразумения, които имат данъчните в света, които имат службите, които си взаимодействат, които имат, ако щете, чисто журналистически разследвания, както са тези с Пандора, които търсят повод да кажат, бе, това не ми изглежда достоверно. Но има проследимост, казвате, видими, могат да бъдат видими тези пари за държава и органи на държавата, които искат да ги видят. Случай, примерно, с това, което чухме за Делян Пеевски. Ако там има проблем, може да бъде констатиран той. Разбира се, тук нека да разделиме двете неща. Наличието на офшорни сметки само по себе си не е престъпление. Даже не е и укоримо, защото ние не знаем с каква цел тези неща са направени. Но разбира се, някой, който да хване причинно-следствените връзки, данъчни, финансово разузнаване, дансове, нали, финансовото знаем всъщност е част от данс сега. Така че там вече, ако се намерят причинно-следствени връзки, които биха могли да бъдат състав на престъпление, там са съвсем други неща. Но, в случая с Пеевски става дума, че не са декларирани. Не забравяйте, че има и друго нещо. Нещо, което може да е законно, но етично да не е приемливо за обществото. Да, това вече е друга тема. Но това са две различни неща, но са, примерно, за един политик са важни. На финал, ако имате съвсем кратък отговор на въпроса, понеже каза, включително и господин Пеевски, в други ситуации сме чували, тази фирма не е активна, нищо не е преминавало, влизало, излизало, няма активи. Това проследимо ли е назад като история? Да, проследимо. Проследимо е, изисква доста голям ресурс. Не е по силите на всеки или на всяка служба, но е напълно последимо. Много ви благодарим за консултацията. Левон Хампарцумян ни беше на гости, а след емисията в 8 първа телевизионна поява на основния